Кое е скрита реклама и кое не в медиите? От Съвета за електронни медии са готови с правила за контрол и санкции. За това предупреди председателят на медийния регулатор Георги Лозанов по време на световна среща на българските медии в Букурещ. Подробностите от Деси Маркова и Живко Баев. Ако хората не знаят, че често в телевизията им спестяваме имената на големи компании или изписваме собственик на банка като финансов експерт, то това се прави, за да не се тълкува от медийния регулатор като скрита реклама. И тъй като много често това е несправедливо и необосновано, регулаторът смята с указания да определи кое е допустимо и кое не. Един от най-честите проблеми на новинарите е да се чудят как да избегнат рекламните пана зад говорещи политици. Ще го излъчите, разбира се, ако това е естествената ситуация и това е чисто репортажно представяне на политика, ако по някакъв начин не е, така да се каже, изценирано, вкарано нарочно в кадър, търсен търговски ефект. Ако това е естествена ситуация, се излъчва. Има много хора, участници на пазара с търговски интереси, които пресоляват манджата. И тези правила са толкова колкото за излъчващите организации и телевизиите, толкова и за тези, които имат нужда от тях и интерес от тях, бизнеса и търговските фирми. Шефът на СЕМ признава, че няма златен метър за всички случаи, но смята, че имената на фирми могат да бъдат споменавани, но разбира се без възхвала и посочване на адрес, какъвто случай го възмутил наскоро. Новите указания ще се обсъждат един месец преди да влязат в сила и със сигурност ще има спорове, защото в правилата е записано примерно, че при голяма благотворителност фирмата може да бъде споменавана, но какво е голяма благотворителност не е уточнено.